Да изберу... Тя като гледа на стрима. Тя ако ме гледа на стрима, тя няма да чуе, тя тая е глуха. Тя аз се пенсионира. Да избера и аз не знам какво да. И се пенсионира точно когато свършихме тим епилогия. Много яко. Аз двойка не имам последните... Последните един месец. Добре, тук да. Веднага влизаме в някакъв тунел. Да, година не имам тройка. Имам четвърка една. А, чакай, ние почваме! Не изпуснах глуста, аз съм ретър. Еми, браво, аз за малко не те ударя. Аре, мене ме изблъскахме. А, чакайте, шибаняци! Опа! Аз скоро прех, аз съм толкова нагъл! Аааа, биче, зек, който е отдолу! Видях! Ужас! Аааа, не! Това беше най-мазото нещо, което съм правил, ever! Да! Нали знаеш, че съм за теб? Какво направи тук, бе? Би спирачки го бутнах. Добре, тук само да не свърча сега, че... ...на контра, защото нямаш как да... ...добър... То няма... Опа! Браво, че не беше много далече рампата, че... О! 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 Риба, не, не, просто не ви е дрим! А сега на къде? Избирам този път. Дали е правилен или не, времето ще покаже. В смисъл дали е по-кратко? Да, идвам след тебе, за да мога те бутнем. Браво, бе. Опа, тук как отскочих. Пето място, ебала. Тук стърчеше отборчето, ама... Добре, тия тук тъпи тунели... Защо не вземах буста тука, бе? Ти взема ли го? Да, бе. Я нищо не вземах. Еми, явно си го прескочил, човек. Глас, един час се качвам, ти. Аз го направих. А, да е. О, аз те вдях. Кой читва, бе? Да, ма не знаеш, че пред мен е финиша. Ухото ми заглъхнало, фак! Не знам какво ти заглъхнало, обаче пред мен е финиша. Аз се такова. Само се надявам да го взема от първи път. Дома се бутнеш, Илян. Айде, финиш, Лан, бичес! Това е моя фраза, бе, кюфте. Знам, бе, кюфтак. Кога ще избереш? Обнесли да изберем? Или Оркурума? О, Омни са много ясно. Така. Ще залагаме ли? Аз заложих, заложи и ти. Готово. О, я. Добре, коефициента от 15 ми стана на 2.5. Ужас. И аз уча немски, браво на теб. Их, коме, ау са... Това е може би аз съм българин, людерате за мен. Че съм малко добре. Значи просто към. Тази план ми изглежда много странно по принцип. Абе много яка, аз имам такава. Давай, тук блед! Опа! Той се преобърна. Ай, как се хвана така? Той се преобърна и ме прецака. Аз се преобърнах. Ти ли се преобърна? Ужас. Добре, аз съм на втора позиция, лът. Абе, той тук е валял дъжд и така поднася. Не ме плъскат като гъс, това стана фейл. Чакай, има време, състезанието е 3 мили все пак. Само внимавай с гъста, защото има остри забой и е хлъзгаво. А не, мене всеки ме пута, аз леко след малко. Бал се у майката. Добре, този там какво прави, бе? Аде, бе, нещо буст, няма ли дима, бе? Ти чуваш ли ме, бе, какво стана? Явно не. Чакай тука да внимавам, че... Направо... Стана мазало. Фалей, лей, лей! Ай, ти, бай,
Добре, този не се ли размазал тук някъде, бе? Ох, брат! Добре, тук се удари. Е, вие сте... И аз се преобърнах. По-скоро направих нещо като лупинг. Добре, аз трябва повече да рискувам. Защото така няма да го изпревара. Колата ми е казано стара на кюре. Айде бе, този няма ли да се преобърне някъде? Чакай аз да не се преобърна, че... Това стана най-дипто ливър. Човек, това е яко. На коя позиция си? А? На коя позиция си? Десета. Ужас. Иначе е готина писата. Давай, са яко на много хора, много хора. Оле! О, съпърте! Ще се играл със всъщност. Или 180 беше това, не. Добре, този се забил и аз съм се забил тук. Опа! Айде! Минава на първа позиция. Обе, ти поне си на съм на осма. Седма. Сега трябва много да внимавам, че този ми е по петите. Това си го бутна... чакай. Ела тука, бе. Аз се опитам да го пусна. Е, нещо не ми се... Това си го бутнах и обаче... После пак го бутнах и... Да го блъскам в шеста позиция, добре? Добре, аз бутна го и той се завърти, човек и... Оф, направо ужас. Пропаднах! Отидох в дън земя. Осма позиция, пак. Не, аз нямам шанс вече да го изпреварвам нещо. Много дръпна. То аз го бута и то някак си се завърти, пак си продължи. И аз удари после в едно дърво. Чакай бе, нещо... Не видях пътя. Трябва да ме точно начава да упърна. Мале, мама мия, къде от тук? Мамо! Ти ме е по-злобно тук път. Този вече не го виждам къде е. Само на карта, нали? Хайде сега на топка ще слагам ограничение за това. Няма да се са 200 човека. 200 човека само ще са. Сори, повтори, ама. Еми, то по принцип до някъде е така. Не, то не става нищо, мене... Аз се спавам, той ме пусне, аз се спавам, той ме пусне. Ай, то финишира. Еми, ще финишира, чакай, че аз падам в канавката. Е, добре, аз без особени проблеми на втора позиция завършвам.